Бер, Галин Иванов и Витиньо, а нападението води Борислав Рупанов. Много любопитни Куентин Бена, заедно с Мехди Бокаси. По двете крила Евертон Потигуар и Бубакар Траоре, а на върха на атаката ето го Васил Минев, който даде първия съдийски сигнал. Начало на двубоя. Нека още веднъж да си пожелаем. Топка към Бокаси, който успя да отиграе. Сега Евертон е с топката. Удар на Евертон. Страхотно спасяване на Димитър Шейтанов. Атаката на Ботев Враца продължава. Още едно подане в наказателното поле. Този път Мартин Христов се справи, успя да изчисти. Бе включил в това нападение. Ето го отговорът на Ботев Враца. И това добро положение, което Евертон Потигуар сам се изработи. Сериозна стена е изградил Димитър Евтимов, но никакъв шанс за него при този удар на Ксандрошенк. Брилянтно изпълнение на нидерландския централен бранител на Септември. И ето как домакините откриват резултата в тази 23-та минута. Може би както аз, така и Димитър Евтимов очакваше изпълнение от страна на Галин Иванов. Нещо различно, нещо друго и решиха да направят домакините. И Ксандрошенк. Ксандрошенк дори се подхлъзна. Може би това подхлъзване даде още повече сила на това негово изпълнение. Виждате, буквално заби топката. В ъгъла пазен от Димитър Евтимов. Тук много добро повторение видяхме, в което Евертон Потигуар се явява като доста неприятен за противниковите отбрани футболист. Да видим дали ще продължи да затвърждава това впечатление. Атаката от другата страна сега неговия сънародник Витиньо подаде към Галин Иванов, който прати топката в мрежата, само че първият асистент Септември отново удари. Тук въпросът е дали има засада. Отговорът е да. Галин Иванов бе зад последния в отбраната. В този момент чуваме и последния сигнал за първите 45 минути. Да видим какво са променили двамата наставници. Най-вече като тактически постройки и начин на игра, тъй като промени в 22-мата на терена няма. Така че втората част започват тези, които играха и през първото полувреме. В тази атака на гостите. Ще припомним и кои бяха те. Втората част започва така, както приключи първото полувреме. С атаки от страна на отборът на Ботев Враца. Сега опасно положение и ето резултатът е изравнен 1-1. Полза от това положение, от тази топка пратена към наказателното поле. Виждате, тук добре разиграха гостите. Ариан Кабаши, Владислав Найденов, Давид Суарес, Куентин Бена, Бубакар Траоре, Мехди Бокаси, Евертон Потигуар и Марк Емилио Папазов. Това са 22-мата, от които очакваме интересният двубой да продължи. Още една добра ситуация сега за отбора гости. Резултатът е 2-1 в полза на Ботев Враца. Какъв обрат, само в рамките на 4 минути осъществиха гостите. С левия крак намери далечния ъгъл от тази ситуация на Димитър Шейтанов. Далечен ъгъл, който надясно към мой пара. Много Галин Иванов. Галин Иванов подаване към Борислав Рупанов. Не успя да нанесе най-добрият удар тук в централният нападател на Септември. След това Асен Чандъров далечен удар. Какво спасява на Димитър Евтимов. Първият момент, в който Борислав Рупанов със сигурност трябваше да нанесе по-добър удар. Това направи обаче Асен Чандъров. Пък неговият шут бе спасен от Димитър Евтимов. И пак Галин Иванов. Този път нещо по-различно реши. Надалеч на града удари, това е 1-1, 2-2, прощавайте.
Центриране на Галин Иванов този път към далечата града. Ксандрошенк там успя да свали топката. Сега много остро влизане на Асен Чандъров в центъра на терена и това е директен червен картон. Остро влизане в краката на Давид Суарес. Факт е, че Асен Чандъров се опита да играе с топката, изключително много закъсня. А този пряк свободен удар няма да бъде изпълнен, защото Васил Минев дава последния съдийски сигнал на двубоя. Септември и Ботев Враца завършиха при резултат 2-2.